Според ректора на Великотърновския университет, професор доктор Христо Бонжолов, една от най-добрите възможности за задълбочаване на сътрудничеството е по програма Еразъм Плюс. Напоследък контактите ни с международни партньори се увеличават. Особено много са те с партньорите по програма Еразъм, единствената и добре работеща програма. Не, има много програми, но тя е единствената работеща добре програма с Европейския съюз, която осигурява това движение между студенти, преподаватели, служители в едната и другата посока и което е крайно време да се опитаме да направим и с другите страни, които са извън Европейския съюз, или да работим малко повече за този Erasmus Plus, за програмата, която е свързва европейските държави и с тези, които са извън Европейския съюз. Мисля, че това е добро. Необходимо е партньорството с Виетнам да се възстанови, тъй като тази страна се е променила до неузнаваемост, каза още професор Бонжолов. Наистина е трябвало по-рано, за да няма това прекъсване между поколенията, защото тези хора, които са учили в България и които сте свързани с нея, както сте всички вие, вече са след тях има едно прекъсване. То разбира се по всякакви причини. Най-вече политически, но и други. И сега, макар и късно, ние така казваме по-добре късно, отколкото никога, по-добре по-късно, но да се опитаме да възстановим контактите помежду си, защото това, което ние видяхме във Виетнам, е колко добре хората там приемат България. Колко са отворени към това нещо, колко искат и им липсва и сътрудничеството, ако щете, и елементарните неща от България, с които са свикнали, е свикнало това поколение. Добра стъпка в тази посока е участието на студент от Виетнам на летния семинар във Великотърновския университет. Сега се надявам това да стане регулярно. По същия начин очакваме да се включат виетнамски студенти в нашите магистърски програми, като докторанти на Великотърновския университет, като гост-лектори в нашия университет. Защото според мен има възможности да направим това нещо. И когато ние, университетите, направим тази първа стъпка, аз съм сигурен, че след нас ще върви бизнес. Начел на делегацията бе професор Хуан Тхай Лан, която е президент на Виетнамската асоциация за приятелство с България в Хошимин. Този път аз специално идвам от името на Виетнамска асоциация за приятелство с България в град Хошимин. Специално в град Хошимин. Да правиме нови крачки към приятелството за бъдещето време. Извън официалните срещи и разговори, на делегацията беше предложена културна програма във Велико Търново, Арбанаси, Етара, Шипка и Казанлък.